Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в нашето предаване Аз уча английски. Аз съм Николая и днес ние ще учим как да казваме автобус, влак, самолет или как да се транспортираме или как да се предвижваме от точка А до точка Б. И така да започнем с новите думички за днес. Transportation означава транспорт. Public transportation означава обществен транспорт. A bus, автобус, a train е влак или метрото, което минава под земята, или просто a train. Ние тук в Чикаго имаме и влакове, които се движат над земята. A plane е самолет. Или airplane, или plane. Ще го чуете и в двата варианта. По-скоро в този, защото е по-кратък. А ship понякога ни се налага да се качваме и на кораб, когато отиваме на някой круз. A car, вече знаем, кола. A taxi означава такси. А другата думичка за такси е cab. Това е едно и също. Такси, cab е едно и също. Subway е метрото. Значи, за да вземем метрото, трябва да намерим спирка на Subway. Или, така се казва на английски. Station е спирка. Може да имате bus station, може да имате train station. Спирката за самолетите се казва вече по друг начин. Airport не е спирка за самолет. Station или the subway station. Where is the station for the subway? Къде е спирката на метрото? Getting around, което ще го напиша hey тук отдолу. Getting around. Или to get around, или getting around, означава предвижване. Getting around the city. Предвижване в града. Getting around the town. Предвижване по града. Зависи как ще се предвижите по града или в града. И това са начините за предвижване на едно населено място. Така, сега да видим какви въпроси и какво можем да включим в цялата тема, за да можем по някакъв начин да изчерпаме. How did you get here? How did you get here означава как стигна до тук. How did you come here? Тоест, how означава по какъв начин ти дойде. По какъв начин ти дойде днес на работа? How did you get here? Как стигна до центъра на града? How did you get how did you get downtown? Как? С какво? Какво превозно средство ти употреби? Или друг въпрос, който можем да зададем е: аз ще ходя на концерт тази вечер в центъра. How are you going to get there? Как ще стигнеш до там? Така че тук глагола get върши ролята на стигам до някъде. Или пристигам някъде. Така, ако искате да попитате това вече, как ще стигнеш до там? Как ще дойдеш до вкъщи? Как ще отидеш до Калифорния? How are you going to get there? Използваме бъдеще време с going to формата и глагола get, което означава, нали, стигам. А това going ще го чуете. How are you gonna get there? И така, как ще отговорите вие?
I got here by car. I got here by train. By train. Тоест, отговора на този въпрос е I got here или there. Няма значение. I got downtown by car. Стигнах до центъра с кола. Вижте как се казва с кола на английски. Не е с предлога with, нали, който буквално означава с, а в английския се казва с предлога, се употребява предлога by. By car, by train, by airplane, by ship, by taxi, by cab. Стигнах с, съответно, изброявате с какво превозно средство. Или, ако сте карали кола, казвате I drove, минало време на drive, което означава, че аз карах до тук. I drove here, т.е. дошли сте с кола. I walked here. Walk, минало време на глагола. Walk, аз дойдох пеша. Означава I walked here или I walked there или I walk to work every day. Отивам пеша на работа всеки ден. И ако сте използвали самолета като превозно средство, I flew here. Това е минало време на глаголът fly. I flew here. How did you get here from Florida? How did you get here from Bulgaria? How did you get here from China? I flew. Аз летях със самолет. Също, един друг начин, по който можете да замените I flew, I drove, I walked, вместо да използвате различните глаголи, различните думички, с които описвате действието, можете, например, да кажете I took the train. Аз взех влака. I took the bus. Аз взех автобуса. How did you get here? I took the bus. Oh, how did you get here? I took the airplane. How did you get here? I took the train. Това са начините, по които можете да кажете как ще отидете някъде или как сте стигнали до тук. Така че, да продължим по-нататък, след като изтрием дъската. Ето и една много важна и специфична думичка, която също можем да използваме в този урок или когато трябва да се предвижим от някъде до някъде. Ride означава по принцип яздя. Или ride също може да означава и пътуване. Обаче, да видим кога можем да използваме ride. Кога е уместно да използваме ride. Ние не можем да яздим, а всъщност ride е един глагол, който описва действие, което се извършва отгоре, на върха на нещото. Значи, ние не можем да яздим влак. Ние не можем да яздим кола. Защото това ще означава, че вие ако if I can't ride a car, защото ние не се движим, не се превозваме в една кола на върха на колата или на върха на самолета, нали? Или върху влака или върху автобуса. Така че ride можем да го използваме само когато сме на отгоре на нещо, на върха на това нещо. И това какво може да бъде? Това може да бъде колело. Нали, ние се придвижваме с колело. Ние не шофираме колело. Не можем да кажем I drove the bike. I drive a bike. Не се казва аз карам, въпреки че на български е същата думичка, като карам кола и карам колело. На английски, за да караме колело, трябва да използваме думичката ride. I ride a bike. Oops, a bike
to work. Отивам с колело на работа. I ride a bike. Bike означава колело. Цялата дума за колело е bicycle, но много рядко да я чуете в употреба или ние ще напишем bicycle. Надявам се, че се пише така. Bike, bicycle. Да, точно така. Bicycle. И по този начин казваме аз карам колело до работата. Или she rode her bike to work. Или където и да било. To the park. Или she rode her bike in the park. Това е миналата форма на глагола ride. Той е направилен глагол. Така че, I rode a bike yesterday in the park. Карах колело вчера. Какво друго нещо също можем да караме по този начин, по който караме колело? Това е мотор. Ние не караме drive. I don't drive motorcycle. I ride the motorcycle. Или само ще дадем думата за мотор, която изглежда по този начин. Motorcycle. Или понякога това също се замества с bike. I rode my motorbike. Или I ride my motorcycle when the weather is nice outside. Аз карам мотора си, когато навън е хубаво. Исках да наблегна и да ви покажа понеже урока ни е свързан с превозни средства, как можем да използваме, как можем правилно да се изразяваме и как да казваме карам колело, карам кола. Или взех влака, или стигнах там пеша. Така, какво още можем да кажем за ride? Ride в един момент може да означава и пътуване. Let's take a ride. Let's take a ride in the weekend. Или хайде да се повозим. Let's take a ride. Това повозване може да бъде и с кола, обаче, и с мотор, или с каквото, с тези две превозни средства. Let's take a ride in the weekend, или let's take a ride tomorrow to Wisconsin, съседния щат Wisconsin, което означава хайде да се повозим. Ако някой си е купил нова кола и искате да се повозите и вие казвате hey, let's go for a ride, или let's go for a ride. Go for a ride with your new car. New car. Тук ride, виждате, вече е съществително, защото означава пътуване. Кратко пътуване. А може и да е по-дълго. Просто пътуване. Хайде, повозване. Хайде да се повозим с новата ти кола. Или хайде да се повозим утре до езерото. В този смисъл ride се използва и като глагол, и като съществително. И един идиом тук за блясък на цялото това нещо. Един идиом, който се използва в следния случай. Enjoy the ride. Това означава в преносен смисъл ride в този случай е използвано като живота. И наслади се на живота, т.е. наслади се на всичко, през което минаваш. Just enjoy the ride. Don't worry about it. Не се притеснявай и просто го приеми такъв какъвто е. Enjoy the ride.
приеми го и го му се наслади такъв какъвто идва и с хубавото, и с лошото в него. Така, толкова за този глагол. Сега да продължим с превозните средства и да видим как ще кажем да се качим и да слезнем от влака, защото ако използвате public transportation или обществен транспорт, трябва да знаете как ще чуете, че трябва да се качите във влака или да слезнете от влака. Защото на всяка спирка ще има съобщение, което ще ви казва: тук това направете, там направете онова. Get on. Пак с любимия глагол get. Get on, get off. Качвам се, get on, get с off, означава слизам. Но в какъв смисъл слизам? От какво слизам? Слизам от обществен транспорт, който включва. I get on the train. Okay? Това включва следните превозни средства. I get on the train. I get on the plane. I get on the bus. I get on the ship. Okay? Ние се качваме на нещо, което е голямо, което освен че е голямо, събира много хора и е обществен транспорт. Този глагол използваме, за да кажем, че се качваме или слизаме от влака, от самолета, от автобуса и от кораба. Да видим какъв е случая обаче с колата. С колата случаят е различен. Въпреки че в български казваме: качи се на влака, качи се в колата. Нали? Качи се на самолета. Oh well. Затова английски е различен. Get in, get out. Влез. Да, по-скоро тук, когато става въпрос за кола, ние казваме влез, излез. Влез в колата, излез от колата. Значи, с get in, в, качваме се в, влизаме в колата. Get in, влизаме. Get out, излизаме. Get out се използва и в други случаи за излизане. Но в момента говорим за обществен транспорт. Get in, get out. В кои случаи става въпрос? The car. Get out the car. Get out of the car. Get in the car. Или get in the taxi. Или in the cab. Така че, when I got in the taxi, I changed my mind. Когато се качих в таксито, when I got in the taxi, in the cab, I changed my mind. Когато се качих в таксито, аз си промених решението. Change my mind означава, че си променихте, че си променяте решението. Решихте нещо друго. And I get on the plane. I get, пример, с горният глагол. I get on the bus every morning running around 10 a.m. Okay? Качвам се
в автобуса всяка сутрин около 10 часа. Така се използват тези глаголи. Или I have to get off the train now. Те ще ви, или може да чуете. You have to get off the train now. Трябва да излезнете, да напуснете влака. You have to get off the plane now. Get off the plane, get off the ship, get off the train. Слизаме от голямото превозно средство, а излизаме от колата и от таксито. Още е едно нещо, което също е свързано с предвижване. Ако имате нужда някой да ви заведе до някъде, какво ще кажете? Can you give me a lift? Can you give me? Give me a lift home. Home. Или някъде на друго място. По принцип, добре, хайде, за да не объркваме, че става въпрос само за вкъщи. Can you give me a lift? Можеш ли да ме откараш до някъде? Can you, ако някой кара, или who is giving you a lift home? Или другия начин, това естествено въпросително изречение, защото питаме, задаваме въпрос. Could you please give me a ride? Please give me Ето. Извинете. Ето. И по този начин може да изглежда. Каква е разликата? Едното е give me a lift, другото е give me a ride. И двете означават едно и също нещо. Това е пътуване, може ли, може, но се превеждат по един и същ начин. Hey, hi, how are you getting downtown? How are you getting home today? Примерно, колата ти е на ремонт и колегата те пита. How are you getting home today? Oh, could you please give me a ride? Of course I can take you home. Of course I can give you a lift. Give a lift, give a ride. A ride означава някой да ви закара вкъщи или до някъде, да ви превози. Това са начините за това. А, да не забравя, че има една друга думичка, която се използва по-скоро в ежедневния разговорния език. Тя се казва, думичката е, ще напишем тук до, да се качим. Хоп! Можете да чуете в разговорен, в език, да кажете, hey, let's hop on the plane and go to the beach. Okay? Нека да скочим. Hop или hopping означава подскачане. Подскачаш на един крак. Ще го чуете и в този вариант. Let's hop on the plane. Hey, let's hop on the bus and go downtown and spend the day there. Okay? А също, това е разговорно. Нали, hop on the train, hop plus on. Hop on the train, hop on the plane, и etc. И така нататък. Etc. А също има едно, един ритуал, т.е. не ритуал, ами наименование на едно действие, което извършваме като сме, примерно, млади. Скачаме или отиваме от бар на бар. Има улици и тук, поне тук съм виждала, в които има барове един до друг и се казва, явлението се казва бар хопинг, което също означава да скачаме от бар на бар. Ако някой ви приятелка или приятел ви каже, hey, what are you doing tonight? Какво ще правиш до вечера? Oh, we're gonna be bar hopping. Във връзка с това hop, т.е. ще подскачаме или ще отскачаме от бар на бар. Това означава bar hopping. Това пак е
в ежедневието и в разговорният език. Сега да изтрием дъската и да дадем още няколко интересни и не толкова интересни, но необходими термини, които ще ни трябва, за да се качим на влака. И ако сте решили да използвате автобус или влак, за да се превозвате, ето ви няколко думички, които ще са ви необходими. A timetable означава разписание, разписание на влак, разписание на автобус. Could you please give me the timetable for the train? Бихте ли ми дали разписанието на влака? То ще ви е много важно. След малко ще покажем и как изглежда едно разписание на влака. Защо ви запознаваме с тези думички? Защото в тези големи градове в Америка много често ни се налага да използваме градския транспорт. А тук в Чикаго градският транспорт е много добре устроен. Чикаго е един от градовете в Америка, в които градски транспорт е много добре организиран. Той в Чикаго се казва CTA. Всеки град си има наименование. Това е наименованието на нашия градски транспорт. Timetable означава разписание за влак или разписание за автобус. А schedule също означава разписание, но той по-скоро може да се използва и като график. Какъв ви е графика на вас за утре или какъв е графика на работа. Timetable е специфично за автобуси, специфично означава разписание. Нали, ако питате един човек какъв ти е графика, използваме schedule. What's your schedule? Ако питаме какво е разписанието на влака, казваме What's the time where can I find the timetable for the train? A map, най-после, да се запознаем с тази дума, колкото и пъти да сме я виждали, никога не сме я обръщали специално внимание. Map означава карта. Във всички видове карти. Карта на град, карта на държава, карта на света, карта на графика или карта на един на спирките, които прави един влак или един автобус. I need the timetable for the bus and the map. Нали? Може да си потърсите карта и да видите през къде минава автобуса, на кои спирки спира или влака. Leave, много пъти сме го употребявали. Leave означава тръгване. Време на тръгване. Тоест, what time does the train leave? И сега да ви покажа как би изглеждала една карта или едно разписание на, примерно, на един от влаковете, един от линиите на влаковете в Чикаго. Линия. Line. Ние им викаме тук с цветове. The brown line, the blue line, кафявата линия, синята линия, the orange line, the pink line. Всички видове цветове. Така че, когато чуете the brown line, така е организиран тук транспорта. А може би в други англоговорящи държави да е организиран по друг начин. Ние, понеже сме тук, ще покажем на местна почва какво се случва. Brown line. Това означава кафявата линия. И тя в картата е дадена по кафяв начин. А сега да погледнем една карта за Чикаго, как изглеждат всички тези линии на влакове. Ето ви сега и това, за което ви говорех и какво имах предвид. Това е карта на влаковите линии в Чикаго и както виждате, всеки от тях, надявам се да се виждат цветовете, има различен цвят. Значи, зависимо от цветовете, маршрутите
на влаковете са различни. Затова са и оцветени в различен начин. Червената линия, the red line, отива на север. Синята линия, например, в Чикаго отива до аерогарата, от центъра. Всички от тези линии свързват околностите или предградията на Чикаго и, с центъра. И те вървят на север, на изток, на запад и във всички посоки. Така че ето ги различните цветове. А ето разписанието и на кафявата линия в Чикаго. Ето вижте в ваше дясно. Имате една стрелка, която казва Kimball. И тази стрелка на нея пише You are here. Тоест, тази линия свързва примерно Kimball с центъра. Дали, ето отдолу центъра. И ето разписанието, нали? В колко часа, откъде тръгва влакът, до къде стига, в колко, кога, през къде минава. Само ви го дадох за пример този път, защото в другата серия ще наблегнем на по-големи подробности и ще ви разясним точно как се случват нещата, какво да гледате и кое ви е важно и въобще ще разгледаме тази карта в детайли. А между другото маршрут, че пропуснах одеве да ви кажа, се казва Route. Или той е точно записан зад мен. Route означава маршрут. What's the route of the brown line? Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Пишете ни на нашата Facebook страница BI Television или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com и have a good trip. Enjoy the ride.